всеки гледа кой къде го е ходил, какъв телефон имал, каква кола карал, обаче никой не казва какво стои за това. Какъв труд е необходимо да се стигне до там, какво е необходимо да направиш, какви жертви да направиш. До 23-24 годишни момчета и момичета, то още нищо не знае. Искам 5000 заплата, 6000 заплата, 10 000 заплата. Какво значение има? Как ще постигнеш мастери? Единственият въпрос, който ти трябва да ми зададеш, е: ще ми скъсаш ли задника от учене? Ще ми дадеш ли възможност да чиракувам? Не да взимам пари, за да ги похарча. Защото парите са преходно. Кое остава в тебе? Знанията, опита. И това е сравнението, което много малко млади хора правят. Значи, нашата работа е така. Трябва да гориш отвътре на 1000%, да искаш нещо, което правиш да се случи, да го видиш, създадено, изградено от нулата, само тогава то ще се получи. Аз има собствено разбиране за това какво иска да постигне. Това какво искаш да постигнеш, каква следа искаш да оставиш от себе си, как искаш някъде, където искаш да стигнеш, то не трябва някой да ти го е дал на тепсия. Трябва да се бориш за всяко нещо, всяка секунда. Ако търсим наистина устойчив, успешен бизнес, в който клиентът не е жертва и не правим бърза сделка, за да може просто да получим някакви пари, а на клиента майната му, тогава човешките взаимоотношения трябва да бъдат на пиедестал. Когато обаче успеете да зададете въпросите си по такъв начин, че вашият клиент сам да достигне до този извод, да има този аха момент, в който се казва: аха, значи това ще се случи. Другото е ден след ден, след ден, след ден учиш. Знаеш каква е далаверата? След 5 години се обръщаш и кажеш: бати глейко. Време е за действие. Време е да се възползваш от безкрайните ресурси, които са ти дадени на готово и безплатно в днешно време. Имаш проблем с живота? Имаш проблем с обкръжението си? Направи нещо по въпроса. Ако искаш да постигнеш нещо, давай! Извиненията са невалидни. Те са измислица. Те са едни лъжи. И как спираш лъжите? Спираш ги с истината. А истината е, че имаш време. Имаш уменията, имаш знанието и подкрепата, и волята, и дисциплината да го направиш. Плодът на всичко в живота започва с предизвикателство. Всичко, което си струва в живота, се намира на високо и няма да дойде при теб. И няма да падне в ръцете ти. И няма да е нещо от сорта: Боже, колко беше лесно. Винаги ще бъде трудно. Ако го искаш, иди и си го вземи. Това е твоят шанс. Имай вяра в процеса. Бъди позитивен. Учи се от грешките си. Страхът ти помага. Празнувай победите си. При никакви обстоятелства не казвайте: аз не мога. Подсъзнанието слуша постоянно. Внимавайте какво си говорите, мислите, гледате. Вие сте създадени с неизмерим потенциал и възможности. Във всеки един от вас тече сила и решимост, която може да промени света. Не се колебайте да следвате своите мечти и да постигате целите си, дори ако пътят е изпъстрен с предизвикателства. Всеки ден е нова възможност да се приближите към успеха си. Вярвайте в себе си, насочете своята енергия към постигане на целите си и никога не забравяйте, че вие сте силата, която променя света.